Чакай, може да видя. Сега всички ще видя. Дай да видя. Дай да видя. Всичко ще дадем. Дай да видя. Майката ще гледа кога отиде там. Майка му като отиде там в полиция. Някой полина ще каже, абе без автограф. Плюй го. Първо! Звънени на полиция. Децата са без родители, навънка са и едно дете кара пъткине. Ама нека да карам, виждате, той се даже и пребил и родителите му ги нема и той си кара тротинетката и тук брат му, други деца си има. И ще ги дам на прокуратура. Ще ми дават приятна вечер. Но, la polizia! La polizia, no, porco Dio, no. Мене много малко лича полиция, защото е на малко разстройствовата и малко лича. Според мен това дете е куко, защото няма смисъл да вика полиция, само защото му досаждам. Отиваме до детската градина и ще се качим нагоре. Защото полицията по принцип... Защо? Защото много на полиция! Той викна полиция и те си мислят, че сме на градинката, ние сме до детската. Здравейте! Днес в момента сме точно на входа за нагоре. Дали полицията ще бъде там или едва ли? Там? Едва ли не вярваме да се качила горе? Трябва бързо да бягаме! Подадете миналко! Запитайте! Това ми е най-лекото. Нека тръгваме сега бързо. Хайде! Мале.